дами и господа, добър ден с предаването Кота Спор. Тази вечер гост в студиото е господин Данчо Георгиев, по-точно Йордан Георгиев, който е шеф на комисията по спорт към Общински съвет Бургас. Една фигура, която е от съществено значение за функционирането, организацията и, разбира се, финансирането на местния спорт. Нещо, което е особено важно, още повече в времена на така криза, предизвикана както от пандемията на коронавируса, така и от други фактори. Господин Георгиев, добър вечер. Здравейте. Здравейте. Разбира се, първият въпрос е логичен. Ще има ли корекция в финансирането на бургаските клубове на базата на това, което казваме току-що? Защото навсякъде се говори, и в общини, и в така целият спортен живот в цялата страна се говори, че има редукция на финансирането. Как стоят нещата в община Бургас? В община Бургас има една наредба за финансиране на спортните клубове. По тази наредба, с приемането на бюджета, бе прието и финансирането на всеки един от клубовете. Наредбата третира детско-юношески спорт, третира и майсторство, т.е. какви постижения имат в предходната година, колко участника са участвали на различни първенства, колко са участвали в масов спорт и с различни коефициенти. На всеки един клуб се изчислява каква е субсидията, като искам да кажа, че в община Бургас има над 120 клуба. Сега Комисията по спорт, лица и младежки дейности внесе на предстоящата сесия на Общинския съвет една докладна, с която редуцира сумите с 16,7%. Логичното обяснение е, че в периода на извънредното положение не се провеждаха тренировки, не се провеждаше клубна дейност, не се провеждаха състезания, а точно 2 месеца от 12 месеца са 16,7%. Така отговорно мога да заявя, че това е най-малката редукция по вид дейност, която се прави от община Бургас. За много другите видови дейности редукцията е по-висока. Казахте 120 клуба, всичките ли взимат общинска субсидия? Ами, субсидия взимат почти 120 клуба, т.е. тия, които са си дали нормално документите, тия, които отговарят на критериите на наредбата, тези, които нямат някакви финансови задължения от предходни години към община Бургас, защото тези пари трябва по самата наредба после да бъдат отчетени с първични счетоводни документи. В момента не искам да цитирам, но има клубове, които не са си отчели парите по надлежния ред. Но на този етап мисля, че почти всички клубове вземат субсидия. Същата ли е редукцията спрямо футболните клубове? Футболните клубове редукция няма да има. Няма да има? Не. Волейболния клуб? Волейболния клуб също. Ведомствените клубове също няма да има редукция. На каква база се взима това решение? Моля? На каква база се взима това решение? Вижте, те са по различни наредби, по различни критерии. В двата футболни клуба, баскетболния отбор, волейболния отбор Нефтохимик, волейболния отбор Дея, хандбалния отбор, те се финансират под съвсем друг параграф в бюджета. На този етап, поне лично аз не смятам да внасям искане за корекция и мисля, че няма да направим корекция за тях. Също се отнася и за ведомствените клубове. Другото финансиране, което прави община Бургас, е на спортния календар, на мероприятията спортния календар. За момента ние сме финансирали всички мероприятия, които са се провели до 13 март, до забраната. От 13 март до сега мероприятия в спортния календар не се провеждат. Спортната комисия ще разгледа, в момента, в който се разрешат спортните мероприятия, едва тогава ще отидем на този въпрос. Дали ще допуснем мероприятия, които не са проведени в периода на карантината и на извънредното положение, да бъдат проведени след това. Но едно мое изрично изискване, което аз днес имах и срещи с клубовете, във връзка с тренировъчния процес, който в момента започва, на открито, на закрито, кое може, кое не може. Фактически, моето твърдо становище е мероприятие без публика. Аз няма да се съглася да бъде финансирано от община Бургас. То ще се загуби и смисъла. Нали, представете си един турнир Жулета Шишманова по художествена гимнастика без публика или един турнир по спортни танци без публика. Нали, това е несериозно. Това по-скоро е една закрита тренировка. Тоест, тези пари, те стоят, те не са ограничавани в бюджета, но ще бъдат, за всеки ден ще се преценя по-отделно в момента, в който държавата разреши състезанията и то пред публика. А имате ли представа кога е възможността?
Защото на този етап анонсите са много противоречиви. Значи, вижте, те днес ми бяха зададени много въпроси от този тип. Въпросите бяха по-скоро, защото заповедта на министъра на здравеопазването, основно относно тренировъчния процес, тя третира индивидуални занимания на открито. Точно това дискутирахме, че индивидуални занимания на открито могат да се правят и от колективните спортове, защото там не пише индивидуален спорт. Пише индивидуални занимания на открито. Тук е присъстващите, всички сме така близки спорта, и в футбола, и в баскетбола, и в волейбола могат да се правят кондиционни тренировки, могат да се правят игра с топка или нещо друго, без да има отборна игра, без да има допир един до друг, да се спазва, да, единоборства. Интересни бяха въпросите на клубовите по борба, бокс. Същото им беше препоръчено от нас да се провеждат кондиционни тренировки на открито. Надяваме се в следващия няколко дена с заповед на кмета да бъдат отворени и игрищата на училищата, защото като се влезе на сайта на Министерството на младежта и спорта, може да се види, че може да се тренира на стадиони, площадки и всякакви открити площи, в това число естествено влизат и спортните игрища на училищата. Аз мисля, че в рамките на една седмица, поне това е моя прогноза, която се базира на някакъв емпиричен опит, ще бъде разрешено и спортуването в спортните зали. Естествено, като според мен, и аз очаквам, Министерството на здравеопазването и Министерството на спорта да спуснат методология. Т.е. колко души, при колко квадратни метра спортна зала могат да провеждат тренировка. Т.е. да се спазва някаква социална дистанция. Точно социална дистанция. Защото е несериозно, несериозно е да отваряме фитнесите, пък да не отваряме спортните зали. И тук днеска така, даже аз полушеговито... Господин Киргат, извиняйте, че въпрекъсвам. По същия начин не мислите ли, че е несериозно да се отварят кина и молове, но да не се отварят стадионите, защото при малко казахте, че няма да субсидирате състезания без публика? Значи, абсолютно, защото вижте така, даже един киносалон, един музей, една библиотека, тя с обща вентилация и в крайна сметка те са в едно затворено пространство, тия хора. А стадиона, площадката, това айде, не говорим за залите, те са открити площи. За залите може да ги проравним по същия начин на кинотеатри и всичко останало. Така че аз очаквам, че тази методология и ще бъдат отворени залите. И дори днес се пошегувах на тази среща, защото етимологията на думата фитнес значи спортуване. Тоест, фитнес зала, мога да приемем, че фитнес център е нещо частно, такова. А фитнес зала, значи всяка една зала е фитнес зала, защото ако се задълбочим откъде произлиза думата фитнес, тя произлиза точно от това, че е зала за спортни занимания и за поддържане на форма. Ти дали я поддържаш индивидуално или я поддържаш в зала, която е за спорт. Добре, нека се върна на финансирането на клубите. Да. Винаги е предизвикало полемики в последните години, винаги има основно недоволни, доволни не знам да има в принцип, повече от са недоволни. Смятате ли, че сегашната, защото вие сте този мандат в момента, mm-hmm. правите комисията, сегашната схема на финансиране, сегашната наредба и начинът по който се разпределят средствата е най-удачния и предвиждате евентуално промени в тази? Наредбата за финансиране на спортните клубове, не наредбата за мероприятията. За спортните клубове, за финансирането е спортните. Защото наредбата за календара и за мероприятията в него, ние преработихме спортната комисия. Там доста по-логично стана финансирането. Сега, да ви кажа, нали, какво е моето намерение, което е облечено с решение и на комисията по спорт. Ние това, което правим в момента, е изготвянето на общинска стратегия за развитие на спорта. За целта изготвихме още преди 2-3 месеца анкети до всички клубове от една страна и до всички училища от друга страна. В тези анкети ние помолихме клубовите да споделят своите проблеми и да предложат това, което мислят, че трябва да бъде в стратегията. Това сега се обработва. Моето желание е в рамките до 2 месеца общинската стратегия да бъде приета от Общинския съвет. И на база вече стратегията на Общинския съвет, като аз не крия, в нея искам да се направи анализ цялостен и на спортната база, и на спортното училище, и на финансирането до момента на клубовете, и на проблемите, които срещат клубовете, и оттам да се излезе с основни цели пред спорта в Бургас.
кое ние ще препознаем като основна цел. Дали масовия спорт, дали детско-юношеския спорт, дали елитния спорт. Защото интересното е, че в националната стратегия за спорт приоритет се дава на елитния спорт и на детско-юношеския спорт. А в същото време, нали, тук ние имаме някои пречки в финансирането. И на база вече тази стратегия да бъде изготвена на ново нормативната база и по-конкретно две от наредбите. Това е за финансирането на спортните клубове и за ползването на спортната общинска база. Което едното е свързано с другото. Сега аз ще ви така, откъдето го заявявам непрекъснато. Бургас в тази стратегия трябва да си определи приоритетите към видовите спорт. Община Бургас дава достатъчно пари, но само мога да кажа, че ние не сме Българско олимпийски комитет да даваме на всички, които всички видови спорт. Ние трябва да... Ще ви кажа просто един такъв въпрос. Примерно, един традиционен за Бургас спорт, спортната гимнастика, която е си олимпийски спорт, спорт с огромни традиции в нашия град, последните 15-20 години, няма база, няма никъде успоредка, никъде няма висилка, никъде няма хълки. Тоест, ни трябва да решим. Да, има много видове спортове, но Бургаската община развива тези и тези колективни спортове, развива тези и тези индивидуални спортове и това се базира на обществен интерес, на социална значимост, на традиции, на база от треньори, от такива, които имаме. И моето желание в бъдещата стратегия и бъдещото финансиране да бъде даден приоритет на финансирането именно на тия видове спорт, които бъдат определени от стратегията. Имате ли някакъв ваше мнение какво е всъщност? Кои трябва да бъдат тези видове спорт? Ще предизвикам полемика преди стратегията. Винаги е необходимо да има полемика. За това предаването е кота спорта. Би ви казал, сега ще ви изборят доста. Значи, само ще ви дам един пример. Примерно в финансирането на държавните университети на Англия, в Англия има над 300 държавни университета, има, те се нарича Бражанова лига, нарича се по друг начин, има едни топ 20. Тоест имаме едни 50 критерия, по които се оценят всяка година университетите и първите топ 20 получават 80% от финансирането. Всички останали получават останалите 20%, което дава предпоставка, нали, за някаква битка между университетите. Желанието ми е и по този начин приблизително да бъде и в Бургас. Сега бих ви казал от колективните спортове. Колективните спортове, кои са традициите в Бургас? Огромни традиции са в и постижения са в сферата на волейбола, баскетбола, футбола, примерно. Индивидуалните спортове, нали, художествена гимнастика, борба, бокс, примерно, плуване, нали, което имаме. Нали, аз пак казвам, не пренебрегвам нито един спорт. Не искам да обидя никой, но има спортове, които могат и са социално значими, които децата могат да ги практикуват и в училищния двор, а има такива, които не е възможно. Сега аз бих си позволил да кажа още една от целите, които съм си поставил, които сме коментирали с кмета Димитър Николов, имаме пълната негова подкрепа. Това е за създаването на Общинска волейболна академия. Тази волейболна академия да роди талантите, които в последствие да бъдат национален отбор на България. Няма да скрия, водил съм разговора с новия президент Любо Ганев, имаме пълната подкрепа на Любо Ганев. Искаме се в тази академия, водил съм разговори, до тук са положителни, да върна Митко Тодоров. Чакава, ако ще го спомните, Митко Тодоров беше капитан на националния отбор на България по волейбол в Москва, когато взехме сребърни медали. Два пъти бронзов медалист като капитан, шампион на България с Левски, 4 пъти обявяван за най-полезен чуждестранен играч в Италия на Бутуша, 4 пъти обявяван в топ шестицата на италианското първенство. И т.е. създаването на една волейболна академия, като тук естествено ще бъде финансирано и от общината, ще бъде финансирано от федерацията, ние да можем в утрешния ден да имаме едно поколение, което да бъде буквално национален отбор на България. Другия въпрос. Доста амбициозна задача. Да. Другия въпрос. Имаме новина. Да, това е абсолютно сериозно. Може да се очаква да се стартира този. Значи искаме да го стартираме този проект с началото на следващата календарна година. Мога да ви кажа какви са идеите. Идеите са в цялата област. Значи аз съм разговарял с кмета Алексиев на Поморие, с кмета на Созопол.
Тихомир Анакиев. Тоест, нашето желание, структурирайки тази академия, провежда се един не точно курс, но с учителите по физическо от всички такива училища, казваме се какво да се прави в часовете от тези всички треньори с помощта на Иван Кичев, на Митко Тодоров, на всичките известни волейболисти. Оттам всяко дете, което покаже качество, ще бъде привлечено. Ще създадем група от младша възраст, старша възраст, и момчета, и момичета. Ще им се осигури общежитие в Бургас. Ще им се осигури минимална стипендия, за да бъдат по някакъв начин. И т.е. отиваме към това, което се прави в Италия, което се прави в много други държави. От разговора с господин Любо Ганев, също казва, заставам зад вас като олимпийски надежди и мисля, че Бургас ще стане център на волейбол. А ще могат ли същите тези таланти, може би една доста актуална тема, да тренират в Арена Бургас? Значи не трябва да се лъжим, в Арена Бургас не може да се тренира. Арена Бургас е за представителни състезания. Има достатъчно много материална база, в която може да се тренира, и то специално волейбол. Сега новото, което направихме в залата, която е над басейна на гимназия Раковски, специално за волейбола, мрежата беше на колови, които е с разпънки, което не става за професионален волейбол, защото може да убием някой. В благодарности към господин Живко Иванов на спортни имоти, с Теди Дремсизов и с другия помощник треньор разчертахме къде трябва да бъдат коловите. Плочата беше пробита, бяха купени бутуши, бяха купени колови, и сега с стартирането в тази зала може да се играе професионални тренировки на нашите юноши и на всички. Надявам се да успеем да осигурим и други такива зали. Това е да кажем за волейбола. Амбицията ни за футбола. Амбицията за футбола е също сходна. Тя няма изведнъж да се получи, но от какво страда бургарския футбол? Страда от това, че нашите юноши отиват в Удогорец, Ботев, Пловдив, Берое, Стара Загора. Има изтичане, да? Да, защо? Има изтичане, защото... Не, просто идва съгледвач от Берое, идва съгледвач от Удогорец, идва при вас и казва, вашето дете е талант. Или отиват през Звездички, Нефтохимик, Черноморец, тия двустранни, тия турнирчетата, и излиза и казва, номер 9, номер 7, номер 8 от Черноморец, номер 3, 2, 5 от Звездичка, номер 6, 7, 8 от Нефтохимик. Набират се родителите, казва се, даваме им общежитие, записваме ги в сериозно училище, даваме им 1000 лева или 500 лева стипендия на месец и ги правим футболисти. Всякъде, значи аз мога да ви кажа цифрата, само за миналата година около 40 бургарски деца са изтекли в такива различни посоки. Кое е най-жалкото и лошо? Лошото е, че след една година и половина, примерно, или след 6 месеца, този холандски съгледвач от Беро или някой друг харесва друго дете в Ямбол. И нашето дете го връщат. Обаче нашето дете, да кажем, за тази една година, вече не го иска бургарския клуб, той е загубил кондиция, загубил дори и желание да по този начин да спортува. Идеята е по същия начин да се организира фонд, с който ние най-добрите в Нефтохимик, Черноморец, Звездичка, ако щете, нали, Бургаспорт, да бъдат задържани. Така че утре, ако, не дай Боже, футболния клуб Черноморец, Нефтохимик фалира и каже, нямам пари, излиза с У-19 с юношите, което направи Борусия Дортмунд, и оставя в групата. Тоест, ние в момента и да искаме, с У-19 не може да излезем в нито един от двата ни професионални. Той Черноморец не е професионален още. Тоест, нашите таланти са навънка. Аз справя една сметка. Между 25 и 30 възпитаници на бургарската школа в момента играят професионален футбол в други отбори. Тоест, нашата цел е така да обърнем пирамидата и да задържим тези деца. И казахте фонд? Да, фонд. Ще бъдат източисляне на негото финансиране. Имаме, това е една друга така, цел амбициозна. Това е създаването на Бургаски спортен фонд, в който фирми, граждани и други да могат да правят своите дарения. Ако дарението е когато го регистрираме, с конкретна воля на дарителя, то тогава е ясно. Но понеже много от фирмите казват, да, ние искаме да спонсорираме, но мен не ми харесва фехтовката, на мен не ми харесва футбола, и като ми харесва, дайте ги във фонда, нали, ние
все пак имаме някакъв опит да преценим как да се развива основно детско-юношеския спорт с този фонд. Сега, другата голяма драма в случая, това е спортното училище. Спортното училище е бежанец. 50-47 или колко години, той е бежанец. Много добре, знам, защото аз съм възпитаник на спорта. Точно така. Значи, ние не можем да имаме основа в спорта, без да имаме спортно училище. А спортно училище, за да имаме, това училище не му трябва едно общежитие или една сграда, на него му трябва материална база. И сега в момента, последните 2-3 седмици, с директора на спортното, господин Димитър Костов, разработваме заедно стратегия за развитие на спортното училище. Имаме пълната подкрепа на кмета Димитър Николов. На този етап не мога да ви кажа каква е идеята, но аз мисля, че много скоро това нещо ще успеем да направим, нещата да влязат в пътя и в перспектива, така, в рамките на този мандат, аз мога да кажа, че ако не се срещнат някакви пречки, ще имаме елитно спортно училище. Това ще бъде прекрасно. Нека се пъде сега отново на финансирането, защото казах, че ще имат приоритетни спортове. Да. Приоритетни, така, за тяхното развитие. Това означава ли, че другите клубове и спортове ще бъдат неглижирани финансово? Не, не. Няма да бъдат неглижирани финансово, както не са били неглижирани и до сега. Аз пак казвам, че тази наредба има доста недъзи. Създава предпоставка за доста спекулации, да кажем. Защото, честно казано, аз ще ви дам само един пример. Там има един параметър, който е бройката картотекирани състезатели. Сега, бройката картотекирани състезатели в един плувен клуб и в един клуб повдигане на тежести е коренно различен. Още повече, че е коренно различно картотекираните в един плувен клуб и във втори плувен клуб. Значи, те трябва да се изчисти от всички тези възможности за някаква игра. Защото картотекиран спортист е този, който, когато му скимне детенцето, отива да плува, то от тях се къпи. Се науча да се научи да плува. Това няма нищо общо. Абсолютно е някакъв тип ними картотеки. Абсолютно, абсолютно. След това, тук страдаме и от... вижте, значи, желанието ми е да бъдат разделени спортовете от такава гледна точка. Второ място при 30 участника в финали на 100 метра брус, примерно, се различава от трето място при 3 участника вдигане на категории, вдигане на тежести, някои от женските категории. Той пак взима бронзов медал, ама в крайна сметка с различна това. Така, какъв тогава критерий ще намерите? Ще намерим критерий. Има се достатъчно много формули, има достатъчно... Това, което пак го казвам на Прима Виста, по групи спортове, които са сходни, защото един конен спорт има своите особености, за разлика, нали? Така в интерес не са. Преди създаването на тази наредба, аз съм бил в спортната комисия преди 4 години по предния мандат. Отново имаше така, там не се правеше разлика между олимпийски и неолимпийски спорт, между колективен спорт и индивидуален спорт. Нали, такива неща, които трябва много ясно да се изчистят. Те мислят, че са почти изчистени на ниво Министерство на спорта. Там са доста сложни формулите за финансирането на федерациите. Т.е. ние ще отидем на някакъв такъв вариант. Т.е. групиране на видовете спорт, финансирането и нека плувните спортови да се бият помежду с плувните спортови. Нали? Те не могат да се борят с силовите спортови, да кажем, и като критерии. Сега, за финансирането специално, поне мое виждане е, за да има държавата ефективен спорт, а не, защото националната стратегия за спорт не кореспондира в голямата си част с много от другите закони в държавата. Тоест, когато ни говорим, че даваме приоритет на спорта, че ние мислим като спорта като превенция, като мислим за това и дарема като мислим тогава, нали, трябва да ги финансираме този спорт. Когато говорим за елитен спорт, че не е приоритет, а пък ние нямаме право да финансираме елитен спорт, ще го кажа в какъв вид. Тоест, ето, в един от клубовете по борба имаме 3 много добри борци, които навършат 18 години. Значи, преди да навършат 18 години, ние по тази наредба ги финансираме дюш. Като станат на 18 години, нямат работа. Ние не сме ги учили да решават интегрални уравнения. Ние сме ги учили да се борят. Къде да го пратим? Го пращаме го на улицата. Какво мога да стане на улицата от него? Нищо. Нали? Тоест, давам го примера с борбата. Нали? След това,
Говорим, че искаме да имаме елитен спорт, че искаме да имаме... ето, първо, така имах един разговор с Людмил Найденов в Дупница, когато играхме волейбол с Марек. Това. Живота на тия хора, които са били треньори, волейболисти, спортисти, до 35-38 години, някои като дълголетие, изпотрошили са си краката, ръцете, всичкото. Елитен спорт, не се, може да се играе навън, но се играе за националния отбор. В момента, в който спрат, държавата забрана за тях. Нали? Миньори, други там, професии имат една по-висока категория на пенсиониране. Те нямат. Те нямат нищо. А просто ти си бил спортист, ти си спортист. Един активен спортист, да не дава Господ по-рано да си щупи краката и да получи тежка контузия и да не може да продължи, но той е инвалид в момента, в който завърши спортната си кариера в голяма част от нещата. Тоест аз и какво всъщност целя? Ако искаме да развиваме спорта като спорт, то ни трябва да върнем нещата изначалното. Трябва да върнем нещата в училището да бъде както трябва спорта, от училището да отиват към спортните клубове и към елитния спорт, но трябва да осигурим финансиране. И би го дал като пример. Примерно може съвсем спокойно тези, които имат законодателна инициатива, депутати, Министерство на спорта, е да поиска, примерно, както всички знаем, че европейския съвет, държавите членки на НАТО, са длъжни да осигуряват 4% от бюджета си за въоръжаване. Какъв е проблема да бъде взето решение, че примерно 3% от общинския бюджет трябва да бъде отделен за спорт? Тоест тогава, нали, тогава би било един много по-голям ефект, защото естествено, една голяма община, която има по-голям бюджет. 3% са 9 милиона. 9 милиона по половина на база. И що да не е? А в момента колко е? 1 милион, милион и нещо. Не, различно е. Различно е. Зависи, процентно е по-малко. 1%. По-малко е. Тоест, и готе в пътя се вдигне финансирането. Нали, тоест да са, вижте. Много сериозно амбициозно задача. Нали, а, да не е 2% да е. Нали, 2% от бюджета да бъде. Защото всички искаме, нали, да не е хубаво в града, да ходим по асфалтирани улици. Обаче ремонта на една улица струва примерно 750 хиляди лева. Половината от бюджета за спорт. Аз нямам нищо против. Нали? Но спорта като превенция, тези деца, които ги накараме да спортуват, те утре няма да посегнат. Друга важна точка. Това е провеждането на маркетингова политика за популяризиране на спорта. Защото вместо да стои пред компютъра, вместо в часовете по физическо възпитание, третия допълнителен час, аз това съм разговарял и с Министерството на образованието, просто пандемията ми пречи да отида на разговор с главния експерт по спорт в Министерството на образование, защо да не бъде посещение на спортно събитие. Тоест, да може тези деца, вместо да подпират оградата на училището в третия допълнителен час и да си играят на телефоните, да дойдат на стадиона, да дойдат в залата, 10% от тях да се запалят, да дойдат да играят, още 10% да се запалят и пак да дойдат да го гледат, и това е постижение. Тоест, това е спортна култура. Ние загубихме спортната култура на Да, на и още нещо, значи преди година направихме изследване в щатите, че всеки долар вкаран в спорт, инвестиран в спорт, спестява 12 долара в здравеопазване. Абсолютно, абсолютно. Даже има също и в Европейския съюз, там, нали, беше 1 срещу 14 евро. Те са сходни. Да, те са сходни като такова. Защото няма по-голяма превенция от спорта. Не само здравеопазването. Значи това е превенция срещу наркотици, превенция срещу алкохол, превенция срещу... значи, когато даденото... нали, подхода на треньора и даденото дете, наричам ги деца, защото те и на 15 пак са деца, и на 16 са деца, получи възпитанието, отврати се от всички тези, не бих нарекал простоти, а недъзи в обществото, то той няма да посегне и после. След това, като иска да разходва енергията си, не да чупи мускули по главната улица или някъде другаде, спокойно мога да направи залата. Нали? И да се разходва адреналина, да се разходва енергията. Сега аз също искам още нещо да допълня. Така, постигнахме съгласие с общинското ръководство в лицето на госпожа Ананиева, и не на следващата, на последващата сесия. В правилата, има ни правила за прилагане на една програма Бургаски деца, в която до последните 4 години се даваха стипендии само на таланти в
хуманитарните, науката, образованието и културата, ще бъдат добавени и децата от спорта. Тоест, това, нали, просто аз се отчитам за мое лично постижение. Не успях да го постигна на предходната сесия, но в последствие общинска администрация се убеди, че това е законовото право, защото наредбата за закрила на детето на Министерски съвет казва право в член 3. Право на закрила за деца с особени дарования имат всички деца с постижение в науката, културата и спорта. Прекрасно. Така че... Всичко това са наистина много добри неща, но нека да кажем, за тръгнем малко и проблеми да коментираме. Със страшна сила виси така един сериозен въпрос. Това е свързан с финансирането на Нефтохимик. Mm-hmm. При две седмици бяхме взели интервю с спортния директор Недялко Москов, който тогава обяви, че състоянието е много тежко. Питам ви вас, защото Нефтохимик е собственост над 80% на общината. 82% е собственост на общината. Има ли някакво решение на проблема? Да, има решение. Сега да ви кажа каква е ситуацията. Нефтохимик, ПФК Нефтохимик е един от малкото клубове в професионалния футбол, на който всичко му е на свето. Всичко е на чисто и свето, без да обиждам останалите. Не конкретизирам, не визирам, но считам, че данъците, които се начисляват в ПФК Нефтохимик, футболистите на Нефтохимик никога не са си получавали заплатите в притчета. Някъде другаде. Няма да коментирам къде и защо и какво се случва. Така, ПФК Нефтохимик има проблеми финансови, това не е тайна за никой. Има някои трудности, които се изразяват в дълг към НАП, именно поради това нещо, който за момента е разсрочен, договорен. И останалите задължения на ПФК Нефтохимик са към общински предприятия, защото имаме... дълг към спортни имоти, понеже юношите тренират на общинска база. Имаме дълг към Бургас Бус, защото те играят професионален футбол в Б група и някой трябва да ги вози. Имаме дълг към община Бургас, на когото сме собственици, за когото са собственици, около 60 000 данък дарение. Тоест аз пак искам да се върна да ви кажа колко е, нали, за каква прозрачност става въпрос. Независимо, че 82% е собственост на община Бургас, община Бургас не си е позволило да каже на общинско предприятие Бургас Бус, ете тези ги возете без пари. Което се случва на много места в страната. А не е ли нормално да е така? Значи може, да, може да се получи въпрос. Те са си общинско предприятие. Може да се намери някаква преференция. Може да се намери нещо. След това, 60 000 данък дарение. Откъде идва той? Идва от 2-3 основни фирми, които до момента финансират ПФК Нефтохимик. Това, нали, е господин Бушнаков от Мастерхаус. Това са Анелия Златкова и Венци Цолов от Екоинженеринг и някои други техни фирми. Това е Георги Кузманов от Хитстрой. Всяка една стотинка тя е минала прозрачно. Именно поради това се дължи ДДС за нея и се дължи данък дарение на община Бургас. И сега спадаме в парадокса. Вашето дете да дължи на сестра си, на брат си и на вас пари, нищо, че това е ваше дете. Сега, това е по отношение на дълговете. По отношение на финансовото състояние. В началото на месец април ние с президента Андрей Рунчев седнахме на един разговор, преговори с Недялко Москов като спортен директор, Диан Петков като старши треньор и капитана на отбора. Там беше ясно разписано кога и как ще се заплатят заплатите на и премиите на футболистите. Кога и как? Община Бургас си изпълни изцяло задълженията и до 30 април беше изплатено това, което беше договорено. Февруарската заплата плюс част от мартенската заплата. Именно поради това аз така малко съм обиден на Недялко Москов, че той на 28 април малко в интервюто каза, че не са изпълнени ангажиментите. Сега, община Бургас, моя лице, нали, което съм поел ангажимент, до края на май ще бъдат изплатени останалите задължения. Не си мислете, че това е много лесно в процес на пандемия, защото община Бургас преведе 50 000 лева април и май сега ще преведе още 50 000 лева и ще се изпълни изцяло ангажимента по бюджета за Нефтохимик за 2020 година.
Освен ако при някаква актуализация не предоговорим допълнителни пари. Какъв размер беше бюджета на Нефтохимик от община Бургас? 200 000 лева за 2020. 100 000 бяха проведени още през... След веднага влизане в сила на бюджета, след сесията по приемане на бюджета и влизането в сила след липсата на обжалване пред областен управител, те поискаха 100 000, април се преведаха 50 000, както беше по договорка, и сега май ще бъдат проведени другите 50 000 и ще бъдат изчистени изцяло заплащането на футболисти, треньори и помощен персонал. Като мога да ви кажа и какви са договорености. От 1 до 30 април футболистите си пуснаха и бяха в неплатена отпуска. Новите ни разговори, аз не ги крия, бяха с Недялко Москов, като спортен директор, това беше на 5 май, и с Станимир Димитров и Диан Петков като треньори, и с двамата капитани на отбора, като там се споразумяхме, че ако се започнат тренировки до 15 май, те ще получат 70% от възнаграждението си за месец май. Ако се започнат тренировки след 15 май или не се започнат изобщо, те ще получат 50% от възнаграждението си. Има ли готовност да започне следващия сезон? Говоря на ниво Б група. Това, което предстои пред нас, е свикване на общо събрание на акционерите. Това събрание ще се състои до края на месец юни, тъй като има формалности по свикването му. Голяма част от футболистите, с малки изключения, имат срочни договори до 31 май, в това число и тренерския щаб. В момента, в който ние отправим покани към акционерите, а това са община Бургас и Павел Бушнаков, и свикаме общо събрание, и сесията, сега другата седмица, вземе решение за свикването му и одобри новия борд на директорите и упълномощи нашия представител как да гласува в общото събрание, то веднага започваме подготовката за новия сезон с преструктуриране на клуба. Какво означава това? В зависимост от новия изпълнителен директор. Новия изпълнителен директор ще бъде кой? Не мога да го кажа на твоя етап. Тоест няма да бъде Недялко Москов. Недялко Москов е бил спортен директор. Той е спортен директор. Но понеже и той каза, че... Не, Недялко Москов няма да бъде спортен директор. Живко Авджиев е спортен директор. А новия? Новия ще го научите. А новия спортен? Няма да има спортен директор. Няма да има? Да. Закрива се щата. Да. Новия спортен директор е достатъчно спортен човек, който знае за какво става въпрос. Че явно спортен директор ще бъде дошъл от футболните среди. Да. Милен Георгиев? Не. Няма да фърнем Азарове. Няма да фърнем Азарове. Сега ще има промени известни в борда. Като ще започнем, нали, през юни месец, в зависимост от нови спътен директор, структурата, ако не ни мини котка път. Не ви го казвам просто, защото трябва да ни минимални уточнения. Той вече даде окончателното си съгласие. Но имате някаква договореност. Да. И ако даде окончателното си съгласие, то тогава с самата покана, нали, и в среда сесията ще го чуете. Кой? Нов тренер ще има ли? Ще зависи от новия спортивен директор. Значи интересни събития. Треньора, треньорския щаб и селекцията ще зависи от новия изпълнителен директор. Тоест трябва да разбирам, че има изцяло нов менеджмент. Да. Да го наричам по този начин. Да. А Недялко Москов под някаква форма ще остане ли в Нефтохимик? Неговият договор изтича на 31 май и пак решението ще бъде на новия изпълнителен директор. Тоест ще му даваме пълни права да се влезе в качеството на такъв. Така, и той ще бъде единственият, който мога да дава интервюта. Единствения? Да. Футболисти? Ми, футболистите, когато... Е поканен, футболистите, само с разрешение. Само с разрешение, тренерите, естествено. Така. Но тренерите по спортни теми. Каза, че има преструктуриране, което са така интересни новини, казахте, но... Пак се връщам в финансирането, моята любима тема. Все пак, ще бъде гарантирано. Б група поне 1 милион лева трябва. Ами вижте сега, имаме така, имаме някои идеи, преговаряме с спонсори, има варианти. Вижте, едно от най-важните неща ще бъде решаването с материалната техническата база. Огромният проблем на бургаските клубове е липсата на материалната техническа база. И аз ще ви го кажа, нали, стадион Въздуре е платен за тази година, но той е платен за официални срещи.
Тоест там нито може да се тренира, нито може да се ползва базата. Още повече поддръжката на стадиона се плаща от клуба. Сега тук изпаднахме в някои спорове с Пламен Киряков. Ще седнем да... И може би, тоест ние ще желаем едно предоговаряне на някои от условията. Добре, за самия стадион имаше доста така интересна информация, че СВ го продава, общината евентуално има вариант да го купи. Има ли нещо актуализирано в тази посока? Поне аз не знам. Тоест положението се остава за аз не знам. Сега мога да ви кажа, нали, конкретно за стадион Нефтохимик не мога да коментирам нищо. Има там желание за някакъв пуп, за някакво премахване на стадион, ако остане собственост на Митко Събев. Но това се... Има желание. Еми вижте, той преди се считаше, че се Да, не го знаем проекта, актуално ли е това желание все още? Не мога да ви го кажа. Значи има договор за 5 години да бъде ползван от ПФК Нефтохимик. Платено е за първата година. Тук спонсор е FBET. FBET заплати сумата за първата година. Единствено, така, моите лични непретенции бих казал, желание е договора да се предоговори от гледна точка на поддръжката. Не казвам, че някой злоупотребява или нещо друго, но си представете, ПФК Нефтохимик плаща месечно, т.е. начисляем, защото не ги е платил, от 3 до 4 хиляди лева за електричество. Без да е играл на един матч там. За месец. Без да е играл, не на осветление. Изобщо не е играл. Нали? Плаща около 4 хиляди лева за поддръжка. И това е за двама общи работника, на които фонд работна заплата отива на 3600 лева, т.е. по 1800 лева. Още работници. Да, на работници по поддръжка на стадиона. Много интересен. Тоест така се фактурира. Нали? Има го черно на бяло. Има го черно на бяло. Но не може работника по поддръжка на стадиона да взема повече от треньора в футбол. Тоест има някои неща, които... 1800 лева още работници на стадиона. Ако взема... И както казвате, така се фактурира. Така се фактурира. Не казвам нищо друго. Тоест, вижте, спорт, футбол ще има, когато ние се решим въпроса. Аз мисля, че по-скоро по-лесен е въпросът с стадион Черноморец. Как стои там? Много интересно. Казах, че по-лесен е место, че е доста... Не, по-лесен е. ПФК, значи вижте, ПФК Черноморец, АДФ не е състоятелност. Така. Там е синдик, назначен да не е... ПСФК Да, от Стара Загора, да, от Стразагорския съд. Защото там обвинен е състоятелност. Да, мисля, че общинска съветничка беше. Ами да. От там, нали, ФК Черноморец, ПФК Черноморец 1919 плаща 6000 лева наем месечно, за да играе на стадиона. Каква е ситуацията? Това дружество има кредитори. Основните кредитори са пак Митко Събев, други организации. От община Бургас е възложено на Снежина Маджарова като адвокат да оспорва някои от претенциите на кредиторите. Аз мисля, че това е една сериозна тема и може да се седне на масата за преговори с главните кредитори и община Бургас под една или друга форма да си откупи, те да им цедират, да се извърши цесия на дълга. И ако община Бургас стане основен кредитор на Черноморец, то тя спокойно може да си придоби стадиона, да си върне стадиона. Това означава, че би могла да цезира, т.е. да направи цесия спрямо дълговете на Събев. Да, просто сяда на разговори с Събев. Да, спрямо Събев иска да вземе 15 милиона, общината казва, няма ти да вземе 15, ще дадем 7, примерно. Ими дали 7, дали нещо друго, 5, дали нещо друго. Дали нещо друго. Въпрос на преговори. Нали? Просто фактически, т.е. трябва да се направи стъпка в тази посока. Прави ли се? Ами, значи имаме някаква договореност с господин Николов. И мисля, че така, по обозримо бъдеще ще се опитаме да направим някакъв. Колко е това обозримо бъдеще? Ами, сега, срещите могат да бъдат много. Тя не стане основен кредитор, просто тя става 100% собственик. Ами дали ще е 100% или на 80%? Да. Ами обозримо бъдеще. Аз се надявам тук до месец-два да седнем на масата за преговори с кредиторите. Да, се намерено решение. Сега, кога ще се постигне съгласие, нали, вече отделен въпрос. Нали, може една година се... Въпросът е, че до месец, това може да очакваме, че почнат някакви преговори. И това е посоката. Да, това е посоката. Защото вижте, стадион Нефтохимик, той си изцяло собственост на Митко Събев. Ние трябва да отидем и да му го купим. Докато стадион Черноморец
има вариант ли да по някакъв начин... Може да се приложат различни лостове. Различни лостове. И в такъв случай, ако се стигне до едно положително за общината развитие, придобие се отново стадион Черноморец на ФК Черноморец 1919, ще бъде ли разрешен проблема с базата? Значи, вижте, той въпрос е много комплексен. Защото ако община Бургас успее да си върне стадион Черноморец, то той ще бъде един спортен имот и там ще се подчиняват, нали, нещата на наредбата за ползване на спортни имоти. Сега вече съществува възможност за даване на концесия за определени спортни обекти. Но от сега ви казвам, стадион Черноморец, община Бургас няма да го даде на концесия. Тоест не се наиграхме. Нали, това не беше концесията, беше получо-частно партньорство. Да, получо-частно партньорство, именно. Да, да. Добре, то може да... Тоест ние ще тръгнем в съобразно пак финансовите средства, защото след като министър-председателя даде пари в Пловдив за изграждане на стадиони, защо, ако не си върнем стадиона, по някаква схема да не се дарят пари от държавата за обновяването и възстановяването. Защото това е най-голямата спортна база на Балканския полуостров. 40 и колко декара с помощните игрища? 140. 40 и няколко. Общо. 140. 140, да. 140 с игрищата, с... Там бяха и залите за бокс и за борба, и спортния диспансер, и всичко останало. Добре, няма да се... може би само с базата на ВИФ, колкото ми... Няма да се дава на концесия, под каква форма в такъв случай Черноморец ще може да използва стадиона и тренировъчните игрища, в които вложиха немалко средства, за да ги реновират. Значи, вижте, ние няма да ощетим, който и да е бъл. Когато аз станах шеф на спортната комисия, тъй като преди 5 години имах някои пререкания с фенове на Черноморец, които си мислеха, че аз съм заклет фен на нефтохимик и мразя Черноморец. Аз като дете съм стоял плътно на стадион Черноморец. Помня головите на Руси Гочев, на Иван Претъргов, на Тотко Дремсизов. След това съм бил неотклонно на стадион Нефтохимик. След това пак съм бил на стадион Новазур, когато играеше Черноморец на Бълъков. Тоест, вижте, за мен и Черноморец и Нефтохимик, независимо че един е общински, другия е частен клуб, да го наречем, са равнопоставени, защото те са клубовете на Бургас. Те са марките на Бургас. Това е марката на спорта Бургас. От едната страна Черноморец, от другата страна Нефтохимик. Сега, има идеи за обединяване на двата клуба. Създаване на общ футболен клуб. Какви сте идеи? Реални ли са? Ми, за мен не са реални на този етап. Откъде въобще е дошла тази? Еми, просто в публичното пространство. Не имаше сега в момента. Да, преди публично, няма, и сега продължава. И сега продължава в публичното пространство да се носят. Мисля, че не може да се постига това нещо. Мисля, че ние трябва да развиваме и двата отбора. И пак ви казвам, те си имат традиции, имат когато имахме спортно училище с две паралелки футбол, се играеше дерби между Черноморец и Нефтохимик в А група. Аз спомням много добре. Нали? А затова ви казвам, Тъжното е, че в момента има една паралелка, всъщност с един набор, който няма нито един футболист в спортното. А преди години за едно мачо се бориха 50 човека. Знам. И виж, аз съм така добър приятел с Пламен Михов. Докато ние взимаме такса и на талантливите деца, по 60 лева, по 50 лева, за тренират футбол, а не когато аз бях малък или по-късно, да се редим по 10 човека, само и само да те изберат да отидеш в... Имаше качествена селекция. Има качествена селекция. Това, защото сега давайки пари, давам за екипи, като съм баща, давам за лагери всичко, давам пътни, давам за храна, давам за такса и накрая казвам на тренера, ама чай малко сега, ти как няма да играем от отитека, това съм дал сумати пари. Е, да, той не може да си вържи обувките на двата крака, разбираш, той не може да си оправи кой му левия, кой му десния крак. Но обаче, нали, бащата има желание, той ще стане футболист. И се правят компромиси. И същото време другото дете, което баща му няма как да отиде да каже две изречения на треньора и е таланта, то стои на скамейката и... Това е проблем на целия български футболист. Абсолютно, абсолютно. Затова ни трябва просто да намерим ваксата и да можем да постигнем това нещо. Частният бизнес до сега, като че е сравнително инертен в финансирането и на футбол, и още на спорта в града, някакво раздвижване може да очакваме. Еми аз пак това, което с малко изключение, ще се върна към тази тема, действително затова така имаме тая идея за създаването на един общински фонд, към който да бъде привлечен частния сектор, да може да бъдат спонсорирани основно детски и общински школи и развитието на спорта. Е, добре, не може да се наложи модела Монтана, примерно. Кмета каже, ето тук правиш ремонт на 10 улици,
Обаче даваш 500 хиляди на футболния клуб. Примерно. Няма как, защото това противоречи на закона. Но в Монтана става. Еми, става, но там си има, нали, ДФК, има си министерство. Монтана е друга форма, Монтана е друга форма. Еми, вижте сега, това не е само Монтана, това е, че ме разбрахте. Много добре го разбрах. Вижте, това не е правилно. Не може да се практикува така, защото това е заобикаляне на закона за обществени поръчки, заобикаляне. Тоест, когато говорим за корупция, буквално. Защото дали парите ще бъдат отидат в частно лице или срещу това. Сега, ако държавата позволи и си прегледа, нали, законотворчеството и каже, финансирането на спортни клубове в такава и такава степен то облегчава с такива и такива данъци. Пак се връща към законодателството. Тогава би било друго. Сега, пак ще ви дам един пример. Значи, общо съдържането ми като председател на спортната комисия, декември месец окачих на сайта на община Бургас една наредба, промяна в наредбата за местните данъци и такси. И поисках да бъде така прието, че ако говорим за представителни отбори в А, Б, В футболна група, волейбол висша лига, баскетбол, хандбол висшите лиги. Ако дадена фирма финансира, спонсорира някой от тези клубове с сума по-голяма от 50 000 лева, нали, това за годишно, това за футбол е малко, но да кажем за другите... За един хандбол е мона небесна. Така, то той получава правото за реклама върху общински площи на цена 20% от действителната цена, на която се дават тези. Тоест преференции се дават. И, но не повече, отколкото е дал. Тоест, ако той си купи билбордови или да брандира зала Младост за 50 хиляди, то той нека да даде 50 хиляди на волейболния клуб или на хандболния и ще я брандира за 10 хиляди. Нали? Сега, обаче, нали, кое се нарушавало, кое не се... Аз до ден днешен не съм убеден, че щях да разстроя общинския бюджет с това, което така ми казаха. Това предстои отново да го входирам, след като направя питане до Държавен финансов контрол, дали е допустимо. Защото, така, няма да споменавам, нали, изречението, това не противоречи на закона, го обичам най-много, когато не ми кажат точно на кой закон и на кой член от закона противоречи. Закона като презумпция, примерно. Именно. Ами добре, накрая на преданието, можем да кажем, че зад гърба остават лошите дни на бургарския спорт, на бургарския футбол. Защото последните години не може да се похвалим с нищо съществено въобще като цяло. Последните години може да се похвалим единствено с титлите във волейбол, с някои индивидуални спортове. Да, изключим волейбол. Да кажем, с някои в борбата, в плуването някои успехи. Златно момиче си имаме. Имаме се златно момиче в горе гимнастика. Като цяло нещата не са позитивни. И вижте, аз... Това са по-скоро изключения от общото. Искрено се надявам, че нещата ще върват възходящо нагоре. Но, пак казвам едно но, обществото е една социална система. Социалната система е инертна с много голямо чисто закъснение. Тоест, пропуснато десетилетие, 15 години, не може да бъде наваксано за една година, за две години. Тоест, ни трябва да работим в перспектива, но аз се надявам, че до края на мандата на сегашния общински съвет нали, с подкрепата на кмета Димитър Николов, бургаския спорт ще е стъпал на много по-здрави основи. Добре, благодаря.